Другите деца, които аз уча, другите деца са си на мои приятели деца. Бащите им са всичките на всички гедолари. И просто ги уча, защото самите те имат желание да свирят народна музика. От децата аз разбрах, че те много обичат народна музика. Но зависи кога ще почнеш да ги учиш, а те усещат и умеят да я свирят. Но това става винаги преди да навършат 10 години. Навършиш 10 години, вече трудно може да ги научиш да свирят народна музика. Не така. Тарара, момент. По-бързо. Точно така, добре? Я засвири от момента от ла-та. Я. Цигитулката няма то на сол, трябва да вземе цигулката. Сол съвсем късичко. Да не. Я да чакай. Точно така. Това е най-новият елемент, който аз научих от Атанас Вълчев. И въпреки, че моят баща, Веско Андреев, е преподавател по гадулка в Средно музикално училище Панайот Пивков, град Плевен, аз също уча там, уча класическа музика, но Атанас Вълчев ми е дал много в областта на народната музика. Той ме е научил да я ценя, да я обичам. Открила много тайни в нея. Аз съм му много благодарна за това, че както показва на своята дъщеря, той показва така и на мен. И аз мисля, че като българка съм длъжна да свиря народна музика с нейните истински орнаменти. Ще му бъда благодарна винаги.
Дългогодишно приятелство и музикантска дружба ме свързва с Атанас Вълчев. Винаги съм се възхищавал от неговото майсторство като гадолар. Гадулката е един инструмент с не особено богати възможности като диапазон. Но в ръцете на Атанас Вълчев тази гадулка придобива невероятни възможности. В неговите ръце звучи като цигулка. За него няма неизпирваеми пасажи. От най-лиричните моменти на нашите бавни песни, които проникновено той изпълнява, до онези вихрени ритми, които неуловимо човек наблюдава пред му как се качат върху струните. Флажолети, спикарти, всички нови приеми, които въобще има, той ги слага в гадулката и ги употребява много умело. Една друга черта, винаги съм се удивлявал и възхищавал на неговото първо трудолюбие и желание за самоусъвършенстване. Не само той като изпълнител прави впечатление със своето майсторство, но и напоследък, и то не напоследък, а доста отдавна, проявява интерес към хармонията, той сам да хармонизира своите неща. И трябва да кажа, че ги прави много умело. Специално тази хармония, като той слага, употребява своите мелодии, трябва да кажа, че е една от много удачните хармонии. В смисъл, че всека песен има и може да има само едно хармонизиране. Не може да има два-три акорда върху един тон, нали, които да са така звучни. Той избира най-удачното в този лад на мелодията и слага най-приемливата хармония. В това отношение той може да се каже, че е малко повече от завършилите консерватория студенти. Той има просто жизнен опит на музикант и неговите творби, които той напоследък така работи, се отличават с една изключителна музикалност и съвършенство. Бързите му хора, които той пише, човек не може да забележи къде е прехода. Такива изкусни модулации. И много от колегите, пишещи в тази насока, би трябвало да се замислят и да се позачудат как може да стане това нещо от един музикант, който не е завършил консерватория, а само вътрешния му вкус и желанието за усъвършенстване на нашата народна музика е постигнал тези неща. Българската народна музика, в негово лице има един изпълнител, който, както го държат между хората, Паганини на гадулката. Това е съвършен изпълнител. И не само, че е съвършен изпълнител, но и много добър педагог, както се оказа напоследък, защото дъщеря му, Елка, която сега настъпва в музикалното поприще, независимо, че свири великолепно класическите образци на музиката, но има с баща си такива великолепни изпълнения, които стигат до съвършенство. За музиканта Атанас Вълчев може да се говори много и дълго и на широко, но едва ли човек може да бъде по-убедителен от самият Атанас Вълчев в неговите великолепни изпълнения.
отдавна и много неща бях чувала за Гатоларя Атанас Вълчев още в ранното си детство. Но го познавам от преди 7-8 години, когато на едно тържество в нашия край той ми откри, предложи ми да направя запис в българско радио и това се осъществи през 1980 година. И така последваха още много записи, обработката на които беше Атанас Вълчев. Неговата гадулка, неговото изпълнение ми вдъхва настроение, още по-голяма любов към българската народна песен и истинско удоволствие да се работи с гадуларя Атанас Вълчев. Като ученик в музикалното училище съм бягал от учебни занятия, за да дойда в София да послушам виртуозното изпълнение на Атанас Вълчев. Пък и да направя корекции в своето развитие като гадулар, да видя кое как го прави, да ми го покаже. Със своя безспорен талант и трудоливия Атанас Вълчев увеличи възможностите на гадулката, увеличи нейния диапазон, въведе флажолетното свирене, въведе нюанси в лъковата техника. За неговото изпълнение няма възраст. Неговите свирни са винаги пропити с младежки жар, динамика, с много нерв. И сега има какво да се научи от него. Не с този штрих. Добре. Сега ще свирим и просто ти ще продължиш да направиш малко дробеж, така съвсем малко. Аз ще ти свиря нещо ново в акомпанирането. Просто съм открил нещо ново. Ще го чуеш сега. Ай, заедно.
Ние нямаме майстори, които правят гадулки добри, както има майстори, които изработват цигулки. Затова аз се принудих да почвам да си правя сам гадулка, да си догода за моето ухо, да я направя така, че просто тя да звучи във всички тонове, във всички октави, добре, и всякой тон да бъде еднакъв с другия. Първата гадулка, която аз направих, беше 1966-67 година. С нея аз печелих в Тунис първа награда. Това беше един фолклорен фестивал от 19 страни. Правя гадулки на приятели. Много малко, много рядко. Правя за мене си инструмент. Направиш го, сложиш му струните, опънеш струните, той не свири както трябва. Наново, пак разваляш, отваряш дъската, престъргаш, пак слагаш, пак опитваш, или ще се случи да свири, или пак няма да свири. Докато просвири гадулката, така се прави. Постоянно се разваля, постоянно се прави и накрая си един добър музикант си не харесва инструмента. Разбрах, че гадулката има много възможности. Но разбирам, че един човешки живот е недостатъчно да я освои и да покаже възможностите на инструмента. Отдавна вече се знае, че България има своя най-добър и неповторим гадулар в лицето на Атанас Вълчев. Той също го знае и винаги го е знаел и осъзнавал като нещо нормално, нещо напълно логично, нещо, което просто не би могло да бъде иначе. Такъв неоспорим факт, който съдържа оценка, признание, всенародна обич, почит, известност и всичко най-прекрасно, би трябвало да стигне на един човешки дух. Но той не престана да търси и рови в себе си и наоколо си, да открива и да създава. И това у него не е амбиция. Той просто жажда и страст, потребност, същност на духа и на ума, постоянна мисъл за това какво още може да се направи от гадулката и от всичко, което гадуларът умее, знае и носи.